птичице поизкокнало високо-високо и подкачило своята работа. Всичко в зелено да облече и реките с вода да напълни. Всичка е стока весела, всичко е живо станало, всичко е живо и здраво, всичко на пажа тръгнало. Я дай ни, Боже, я дай ни тая година най-добра, на всички здраве живот, орачо добър береге. Разлистили се гори и да прави, раззеленили се сигури и полета, заплели вакли агънца. Да ти е драго да гледаш, да се не нагледаш, да ти е мило да слушаш, да се не наслушаш. Добре дошли, скъпи гости! Днес ще представим народните обичаи, Лазаруване и Великден. Прегни браня коня и обиколи нивите. Дано тази година е берекетлия и скоро се връщай, че днес Лазарки ще посрещаме. След снега, дето ни прати тази зима, да се надяваме, че ще приберем много жито в хамварите, дано само не вали градушка или има суша. Сами и ела да ушеташ, че нощта е сура Елена е минала и всичко наопак изторила. Ида, Малида. А ти виж, Станка, че е време да тръгва. Стане, облече ли се, мамо? Ела да те огледам. Готова съм, мамо. И кърпички за боеника съм си взела. Тръгвай, дъжке, и всеки дом здраве и берекет да пожелаете. Добре, Мале. Ради, куклата е готова, Мале. Помекай децата да ми покажа. Данчо, Стоянчо, отидете при баба си. Елате, баби, при мен. Седнете до софрата, баба да ви покаже куклата. Бабо, защо наричаме хляба кукла? Днес, баби, е Лазаров ден, празникът на момите. Хлябът се плете и вие като косите на момите, затова се нарича кукла. Вижте, сложила съм и нешани. Бабо, какво е нишан? Нишан значи белик. Слага се върху хляба да се отличава от другите хлябове. Харесвате ли куклата? Много е красива. А сега ще я сложим ей там, за да се обиколим нивката.
Дали вали дъжд, да се роди ръж, жито да береме, пита да ядеме. Роси, роси, росица, да се роди, да порасне тривица, мене дълга косица. А ти чуй това, роси, роси, росица, да ме расте косица, колко една узница. А това знаеш ли го? Роси, роси.